Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играем Garry's Mod Pedobear и отново, за мой късмет, играем на Parallax, поне тази карта я знам за разлика от някои други. Така, перото, всеки момент ще се амфризне, ето и взе първата си жертва Shadow Dragon. Леле, мале, тук имаме Shadow чета. Здрасти мен и ти си като мен, а ти кой си? Имаш нещо, което ти минава през лицето обаче. Да не си болен от нещо, ей момче. Тук имаме момиче, което е черно и зло. Така като гледам. Алекс Чо! Така като скачаш, ще вземеш да сгафиш. Опа! Ето че две момиченца, три момиченца паднаха, три за щастие. И сега перото като ги спипа и става лошо. Тези пичува обаче са фъка. О! Старахме три шадовчета! Щеш да е яко, ако реално височината на камерата беше малко по-ниско заедно с модела. Какво правите? Съквате ли мя? Але, не мале. Защо бе? Не дейте. Я. О, не! Той си яде обувката! Не дей! Знаете ли какво? Аз ще взема да развижа, защото тук ми омръзна да седя. Естествено, някой ще дойде с мен. Няма как. Пич, кажи ми, че не бягаш от педото. Я да видиме. Добре, няма никой зад нас. Живи сме 15 човека. Леле, мале. Доста хора сме. Ако влязат още един-двама човека, предполагам, ще има вече две педота и ще бъде по-интересно. Но ето един джойна. Ще видим. Следващия рун нищо не се знае. Дано пък аз съм педото. Скоро бях. Защо не съм втори път? О, ти умрял ли си? Да. И колко сладко си умрял, когато има някой българин, има ли? Сега ще му напиша. Не. Не. Българският език е блокнат, защото го смятат за руския език. Е, чакай бе, той как пише барашка, като... А, добре, добре, добре. Пише му, че съдържа руски букви. Българският не е руски. Как се скаца? Ами... Скача се за Space Cake, може да се скача като всяка игра. Уии! Айде, си лижем обувките. Или държим нея. Не, тя умрява. Слизам надолу! Няма го перото. Добре, само аз ти не мога да го намеря. 8 живи останахме, а аз не съм видял педото. Виждам само трупове около мен. Дано не стана труп, опа. Така като бяга някой зад мен, имам чувство, че педото го гони и после мене спипа заради него. Ама, какво да се прави? Те всички са тука, той перото сигурно не може да се качи, гледайте. Значи 8 човека сме живи. 1, 2, чакай са. 1, 2, 3, 4 и аз 5. И сега сме 6 живи, 5 човека сме тук, само един е някъде из картата. И не се знае дали ще оцеле. Алекс Чо, какво ще лада? Рън! Рън! Бързо! Тичайте! Към дупката! Напред! Сега тук бях на... Къде бях? Надясно. Опаля. Има 20 секунди. Абе, той качи ли си изобщо? Нямам никаква идея. Бягам назад. Аз си е тука да седя. Той дори да дойде, няма как да ме хване. Има цели 10 секунди и ще спечелим без проблем. Колко живи останахме? 6. Никой не е умрял. Браво, момчета. Опа. Мимето умрял. Останахме 5. Мимен се защо? Шхадоле, снимаш ли? Снимам. Уу, спаунаме точно до педото. Hello, my friend. О, двама са. Добре. Е, сега вече става малко по-трудно. Ще отида пак на онова място. Проблема е, че сега един ако не успее, другия ще успее. И сигурно ще се втурнат директно на там. Едва трети рунте. Опа, вече двама загинаха. Целта ми сега ще е да оцелея. Предния рунт беше по-лесничко, но сега... А! Ах ти гадина! Оф! Започнахме следващия рунт и аз отново не съм педо. Така.
И аз сега да проверя, има ли тук мечка, защото ако има, трябва да бягам. Преди се прецаках, ама си мислих, че това място е защитено, то пък точно тук се е спалнало и естествено, той само ще седи и чака. Шадолче, здрасти. О. Така, идвам за вас. Уу, ти си беге, супер. Ами, нека идва. Аз ще седя и така малко по-назад. Абе, тук старахме много маймуни, знаете ли? Привличаме внимание. Стикмен! Не! Дойде ли? Дойде ли? Май не. Там ли е перото? Май падна. Хай, YouTube. Хай! Я да видим. Паднало е. Еми аз на стикмера му казах, ама... Айде, барашка пак умря. Здравейте, хорица! О, браво, ти го взе. Тук за сега сме сейф, но има един вариант да ни убият във всеки случай. О-оу, о-оу, ами ако сега един е застанал там на дупката, със сигурност ще може да убие всички. Само да чака. Падна ми върху главата ли, бе, брат? Човек да не повярва. Мой ред е! Да ги спипам. Пред мен виждам две афаката, които директно ще бъдат. Ау, един стана, окей. Ами един. Ай, сега ще го изям. Колко човека ще убием? Започваме! Айде! Никой няма да жалей. Никой. Ела тук, момче. Ела, шадълче. Отивам на моето място. И сега знам как ще ги спипам. Само гледайте. Как ще ги спипам всички. Опа. Така, скочиха в дупката. То си помисли. Герите са. Айде. Оп. Е, сега. Сега ще ги изчакам от тука. Накъде? Къде тръгнахте да бягате, а? Колко направих? О, здрасти. Здрасти. Къде ще бягаш, а? Момиченце. Кво като бягаш назад? Айде. Вече убих 10 човека. Няма да си измъкнете, гадинки. Няма да си измъкнете. Добре, ще мина още веднъж оттам. Да видя дали положението е добре и дали всичко е чисто. Я да видим. Тук има едно момиченце, две момиченца. Бягай. Бягай обаче, нали знаеш, че няма как да ме прецакаш, а? Нали знаеш? Щегни, ей! Добре, че имаш джъмп, иначе... Нямаше да си измъкнеш. Колко бих? 12. Таре, бе! Това другия нещо само 6 убил. Двойно по-малко. Колко станаха? 9 живи. Имаме 2 минути! 2 минути, сега ще ги изядем всичките. Хайде, газ, педо! Давай! Абе, тук ми се видя, че има някой... Оу! Здрасти! А, помислих, че умрях. Опа! Той го убих случайно, защото се прави на готин пич. Така... Останаха 7! Я тръгвам натам да видим какво става. А, смешно ти е. Афа като... Идеме са тука дали има. Айде бе. Ох, това го мразя. О, има естествено. Накъде? А! Тия ги изгубих. Тия ми се изпъзнаха обаче. Майна тук хукнаха. Сега ще ги проверим. Остана една минута, само 5 са живите. Перото преследва някой натам. Или... Попреш бе, брат. Аз идвам оттам, няма никой. Няма да видим на това място с кока. Колко е яко да си педо. Знаеш, че нищо не може да те убие. Плюс, че аз съм убил 15 човека. А, факали ще ми седиш, а? Е, това значи, ти си българка, съжалявам, обаче трябва да... Кво направи? Е, ти скочи от другата страна. Измъкна се. Добре, опа. Така няма да стане работата.
Твоите приятели обаче трябва да се споминат. Елате! Каз до дупка! Давай! Стамината ми свършва! Имам 30 секунди! 30 секунди! Хайде, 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 хайде! Спрете се! Спрете се! Настигам ви, настигам ви! Стамината ми свършва! Аааа, не! Ела, ела, поне ти, поне ти. Така, тебе те спипах. Сега на тебе трябва да ти свърши. 12! Не! Не! Аре бе! Педо! Педо! Хайде! Убих цели 17 човека! Еми, мисля, че се справих отлично. Хора, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието и бъде чакайте. Бай-бай!